Много са зле дроповете в тая игра, нещо. Не мога да... Или няма противници, или не мога да оживея повече от една секунда. Аз между другото имам запис от това от първата игра вчера, дето първия уин. Изглежда супер, защото беше запис само. Не е стрим. И съм изпуснал да капчуер на моя микрофон. И през цялото време изглежда се едно сам си говориш. Какво на небостъргач? Окей. Ай, там. Добре, добре. Скачам. Ето къщ са цел. Там, дед винаги има локер в тая малката. О, май гас. Изостанах много. Хвърлям. Ти жив още? Къде? Чай, приятелчето му е тука и ме стреля от някъде. А, фак. Нещо много лаги май, обаче успях да го убия. Идвам. Не знам дали той лаги или аз лага, какво става? Бях с някаква проклета пушка, да? Затова ме беше страх да го енгейджна също. Отворих локера горе и дропна някакъв SMG ли беше, райфъл ли беше, какво беше и изчезна веднага след като дропна. Сериозно? Ти го виждаш. Окей. Аз тук чувам кашончета. То между другото, този Combat Shotgun ми харесва. MX Guardian. Знаеш ли го дали изтрува? Това е доста автоматичен. Да. Цял пълнител изпразни го в тия. Ма не знам какъв му е рейнджа на ефективност. Чакай да видя сенсора как е. Няма движение. Може да взема сей сега. Какво се случва? Защо не мога да взема два килстрика едновременно? Забранено ли е вече? Не, може, може. Нали като задържиш таб и го вкарваш в раницата. И аз... Е, WSP-то, WSP-то. Що го остави на земята? То беше асолт, нали? А, това на вас второто е SMG. Имаше го и преди 2 седмици. Хвърлям портабъл рейдър да видим. Имаме ли приятели? Явно нямаме. Сигнала не ми харесва. Текст for the win. Опа, виждам енемита долу. На една
най-ниската от високите сгради до нас, деца. Маркирах го на картата. Имам Airstrike по принцип, мога да ги пробвам, но теб се скрих. Guardian SC, какво подявля това? Глок, инхибитор. Ти с... Ти го стреляш ли или какво? Еми, то си е като за снайпер. Аз нямам добро оръжие да челенджвам такива в момент. Дай да видим... Асансьорчето. Окей, не ни идват гости в момент. XRK Stalker. Тоя снайпер добър ли е? Чай ще се кашира малко да видя дали е добър този снайпер. Оле, той е най... Най-накрая. Баспит. Да бе, дама, според мета листа слаб, нали? Не знам защо. Това е проблема с мета листа, не. Виж какво намерих така. Вчера гепих едно и беше доста неефективно обаче. Мисля да го оставя и да останем с ласпичето. Бомб дрон. Окей, напълних с килстрийкове. Да. Все още нямаме... Виж, редеплой пак. Взимам го и не. О, човек, човек! До нас, човек! До нас, човек! На нашата сграда. Да, тук. Шит. Тръгна надясно. Чех, че прехвърлих. Ако искаш лост мен? Или ти си над мен? Окей, стой там. Идвам при тебе, идвам при тебе. Качвам с... Да, да, най-вероятно. Добре, качвам се по стълбичката на високо да... Маркирай ги обаче, ако ги видиш. Още по-нависоко се качвам. Опа, видях го! Избяга то. Пуснаха ми тиер газ в небес. Да, свалих единия. Обаче не мога... Пак трябваше да ти дам деплой пакчето. Стойте. Свалих единия. А, някой... Да, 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 браво. Пази се, че Airstrike мина. Лай... Опа. Тя... Аз ти имам да лутна, каквото имах ти. Имаха снайперчи. Другото снайперчи. Окей. Okay. Нати, нати, нати. Че вие, какъв е тоя килстрик? Какво прави?
противници от снайперите от една сграда, човек. Съседната. При нас ли е? Сложи си плейт. Сложи си плейт. Добре. Аз някакъв нагревател общо. Още един редеплой пак тук. Ти си до мене, бе. Ела да го вземеш. Ай сега да се качваме. Оп, виждам го. Аз качвам отгоре да ги заобикува. Да, аз съм горе, аз съм горе. В момента се опитвам да ги намеря. Не видях. What the fuck? А, затваря се зоната между другото. Трябва да си ходим, да. Да взема ли снайперчето, да не го ли взема? Не, ще го взема, трябва да ходим, трябва да ходим, затваряни. Добре. Тя си е нисичката, да. Не, кацай си тук, кацай си тук. Просто тези вляво са много по-високи от нас. Не, от долута стрелят. Виждам това. Его е. Един. Оцелих го. Трябва... Маркирах го уже, е, what the fuck. Трябва много над главата му да се целим. А ти си на земята обаче? Защо? От съседна сграда някъде ме стрелят мене. А тебе те виждат сигурно перфектно ясно, като си там. Знам как си жив все още. А, видя го. При мене са. Двама помяриме с... Добре да е, защо играят в отбор тия два отбора срещу нас? Редеплойвам с... някъде. Бягай. Има два тима зад тебе, то... Аз ще кацна е тука да видя дали мога да лутна нещо. Да, то се виждаш. FGX, найс. Nice. MCPR, още по-найс. I love my... И той аз имам къв. Само е ли? Да, не много. Искам full out. Трябва да се оглеждаме, човек. Тие са зад нас и зоната ще ги притисне към нас да дойдат. Бяха на тази сграда, дет ме убиха, нали? Двама се качиха. Окей, няма... Не дей, не издай. Не, аз... Добре. Маркирай го, ако можеш. Видя го и ме уби. Стреляме. Не, стои си на едно място. Просто ме уби с един патрон. Майка му, свинска да е. Как си? Даже не ме вижда добре, обаче ме уби с един патрон. Мене един ме уби. Просто с един патрон от снайпер и това беше. GG.
Къде? Е, аз съм дед, то... Не, не, в ГУЛАГа съм сега. Трябваше да бягаш някъде по-надалеч. То с снайпера ще да те довърши, ако дропнеш на същото място, без плейтове. А, оф, да бе ти кажеш на BuyStation. Окей. Само аз съм в главен. Явно в друга инстанция. Не виждам никой така. Гулаг Виктори ми казва, о боже мой. Добре, кацам върху едни апартаментчета. Маркирал съм се. Да. Исках да взема оръжие. По някаква шибана причина няма нито едно оръжие тук. Тук чувам яко оръжие пак. Какво стрелят ли? Да, той мен ще му нацепи майско. Какво става за... Зад мене има един. Да. Майка му лакерска. Тъсти оръжия, да. Той си имах някакъв kill streak, дет не знам как се използва. Та не мши. Голяма файда от него. Не знам нещо с Killer Drone май. Беше, ама... Какво прави точно? Perhaps. Нямаше време да го чета, нали се затваряше зона.
А тук им, че деца разделихме стена доста лош. В тебета стреляше някакъв от съседна сграда, обаче според мен нямаше нужда да скачаме долу. Ами, дето ти скочи долу и тръгна в някакъв храст да се криеш. То в този град май всички по покриви стоят и кемпят и с снайпери се опитват да се целят. Поне голяма част от тях, да е. До нас. Какво ме уби мене? Да. Е, майка ти селска е баси помярчето. То всички като почнат да играят с този снайпер и ще стане много мизерна тази игра. Мисла... Той в предната беше така май. Само че вормапа на голямата карта поне беше 2-3 минути някъде. На Вондел беше същото, нали, като умреш един път на вормъпа и после няма шанс да се включиш отново на време. Аз подозирам, че се върна към него по някой, в някой момент, защото нема кефи идеята всички да играят с снайпери само. На Вондел! Ако искаш на небостъргача, може пак. Скачам. Да, може. Пак е в тъпа ротация с онази ашика, но... Съществува. До мене има двама. Аха, май ти ги маркираш, а? Ми... Да, май се отдалечих. Ти къде си? До мене ли си? Кажи, ако видиш някой. Сектера на високо пък. Ба, не виждам никой. Тамай сме. Сами. За момент съм. С explosive ammo, nice. Не. Това е идиотско. Играта ме хвърли от ръба. Ами не, закачи ме за... за зиплайна. Към съседната сграда и като се опитах да го... да се възпротивя и просто ме разкачи и ме пусна да падам надолу. Как
Качвам се нагоре. Аз мога да сложа втори. Къде се изпари маската? А, окей. Окей, тук съм. Какво видя ли противници? Не бе, какво правите? Неандерталци шибани, въобще не бях до зиплайна. Човече, това е некадърно. Аз далечината виждах престрелки някакви само. Ей, може ходим, давай тук зиплайн има до мен, може го хване. А, не, чай, той ще ни отведе. Тя ще бе някакъв спозвай. А, това ти беше костър майна. Да се експирясва. Добре, значи в другата посока имаме... Къде? А, да, те са вътре обаче. Дай да отидем насам. Дето и вчера бяхме тръгнали. Да скочим и да приземим на хубава сграда висок. Ти имаш ли снайпер? Okay. Е тук там може. Ще огледам първо другите покривите. Как са? Не виждам хора въобще. Да. Окей, okay, добре, скачам. То веро никакви хора не виждам. Опа, някой ме стреля обаче. Прав зигзаг. Evasive actions! Като лягам тук веднага. Не знам кой беше и откъде беше. Май някъде зад нас горе-долу. Опа, пак ме виждат явно и не мога разбера откъде. Това е супер забавния гейм мод. Окей, скрих се просто тук зад стената. Тебе те виждат, тя... Филка. Да, аз видях посоката на патрона, ама... Аха, видя го. Е там на тази сграда. Умрях. Не ми се пусна. Не ми се... Да, окей. Идвам. Стой вътре там. Реши да не ми се пусне парашют. Видя го най-накрая къде беше. Ми опитах се да го маркирам. Не, няма смисъл, човек. Той ще просто ще избяга. Няма... да направи нищо, че това мъртър стрик.
има малко кинти. А, видях го на... Видях някой на етава сграда тук с билборда. Ама те сигурно гледат отново сградите край по високото. Добре, ела тук да не те отцепят. Да, всички са кемпърчета и снайперират. Ама това е открито поле, човек. Дай някъде да се скрием. Що не мога да лутна? Аз така влезнах. Ще се опитам да скаутна да видя нещо. Дали мога да мера. Виждам един на тази сграда. Кацна току-що. Шалут на кинти. Не ни трябва според мен. А, чакай, смолк гранати. Взимаме една така, че са полезни. Апартаменти са what the fuck просто. Сигнал, че порта... О, фак! На майка ти в устата, копеленце. Еми, ку? Идвам към тебе. Идвам към те и влизам в сградата. Стреляха ме през цялото време. Дай на високото да се качим. Мишче. Никаква идея. Оп, чай червен. Червен кашон. О, два редеплоя. Идвай тук да вземеш един. KV инхибитор. Явим ста. Муш е добър, ама дали е моднат коректно, не знам. То дет аз го имам с Explosive Ammo, не знам кой от двата е по-добър. А, намерих го, намерих... Къде отиваш? Ето къде е стълбището. Пак трябва да се оглеждаме. Качвам се тук на по-високото. Кажи, ако видиш някой някъде. Не, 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 наблизо по покривите. Тези зад нас, дет ни стреляха, например, не мога вида пак никой. Ти къде? Цапнах го. Това го цапнах и е все още жив. Как и не знам къв си зал. Там е все още. Аз цел един същия то. О, почти ме убиха с един патрон мен. Някой ме видя в юлката и че очаквай да ни дойдат скоро. И ме убиха почти. Имам да си взема моя снайпер, че това е пълен гарбич. Хвърлям радар, че да видим дали има някой.
И ни знаят, че сме на този покрив, нали? Чакай да дойда и сега. Къде са противниците по родови? Някой ме стреля. Не знам така. Да. Окей, скачам с тебе. Взимам... Дай едното. Да имам ясно нещо. Чак, чувам патрони. Сгради. Тук има енемит, обаче. Вляво от нас има много енемит. Байстейшън има тук пред нас. Окей. Качваш се с града или? Окей, върва с тебе. Зад тебе съм точно. Хубаво, значи мога на байстейшъна да хванем някой сигурно. Фил казна, видяха ни. А, да, на байстейшъна някой. Да, на оная сграда. На оная сграда с... Стравите по идиотите на бай... Опа, някой е до нас точно. Защо той е жив? Да. А, и аз имам редеплой пак. Какво става тук? Сета, мен по-мадразен, че си изпразних целият пълнител в него, презаредих и забих още 3 патрона в него, поне. И аз умрях, а не той. Ма не, той беше с задник към мене, почти през цялото време. То зад мене ме уби, да кажем. Обаче целият пълнител ми замина в тоя. И презаредих, и пак вкарах няколко патрона, и тогава умрях. Според мен трябваше да си стоим горе. Ти що се фърли? Ние бяхме доста нависоко и нямаше май кой да ни убие. Ма, тя беше по-ниска. Някъде залегнем и не ни виждат. Да, и имаше много други на земята и те нямат причина да гледат само към нас. Затова си мисля, че беше хубаво място да си седим горе. Иначе... Не, че аз направих нещо много с снайпера, да, но нямах време да ги видя даже. Аз като се подам от някъде и веднага някой ме цепи. Той и тая игра сигурно ще е също. Да, то затова трябва с един снайпер да си взимаш него и да не разчиташ на шит, да дропва от земята. Аз MCPR-а го знам горе-долу. Почти съм го стигнал 29-ти левел. И мен ме пусна далеч от всички. Гътнет са педеращите такива. Да, и аз пуснах му най-накрая патрона в каската на той и вече 3 секунди остават.
Get operator kills with lethal equipment. Ей ся. Аз толкова пъти ги замергам с гранати и с кво ли не. Къде е та? Но окей, айде. После някъде към Old Town, може би. Скачам. Може би беше далечко, да. Добре. Там съм, там съм. То няма толкова много лайна на тази сграда. От нея пускам зиплайна на другата. Да видя какво има. Слизам на земята. Надявам се да има какво... Оф! Топа е заключено това. Взимай го, да имаме. Далеч съм в момента, ще лутна тук още малко и идвам след това. Тук има ли аларми, като щупиш прозорците, че са много гадни? А сградата претършува ли си? Как гледам, не. Взимам малко кинти от тук. Съседната сграда съм. Ти ли стреляш? То от старите беше от добрите там. Опа! Enemy! Кво му уби? На покрива съм, Филка, тука. И двамата сме на земята, мъртви. А, е втори кът сна до мене. Не се качвай, не се качвай. В момента го резка. Гътнете са... Да. Обаче, по някаква причина, един дойде и аз го убих. И втория ме уби от... от
не знае, но къде без да го виждам. На майка им лакерската помярска. Ай, взриви се, бе, деба майка ти. Мъртъв съм. Имаш UAV на земята. Пускай го. Сигурно зад тебе ще ти дай. Да, някакъв те преследва. Добро. Добре, за няколко ти има игра срещу нас ли? Защо? Какво се случва? What the fuck? То и аз имах окей оръжие, ама то те не ти дадат HP или... Striker SMG, то е добро за close range. Чай, ти него ли ползва или какво беше? Ух, то там е много открито, човек. Thanks, май добре да ходя на друго място. Ще се спасиш ли? Окей, кацам при тебе. Да кацам ли при тебе там някъде? Как? Криво личи. Окей, кацам при тук наблизо на покрива. MCPR. Е, ти ме спаси, това беше супер. Ако имаш, дай един плейт да сложа. Добре, скачваме долу тогава да търсим. Окей, имам един. А, тук има още плейтове. Ела ти дам, ако искаш. А, си намери вече. Това ти виках преди малко. Ползай, аз тук лутвам яко. Tempus Razorback.
Не, чакай му да дойде. Тук магазинчетата всичките имат лут в тях. Крием тогава някъде. Аз имам Buy Station. Мога да съм на Buy Station. Добре, зарежи го, човек. Важно е да убиваме противниците. И да имаме някакъв awareness. Защото постоянно шибани снайперищата в този мап. Не виждам абсолютно никой пак. Има ли стълби нагоре? Окей. Да пускаме ли Buy Station да си купим нещо? Ти имаш кинти, аз имам кинти. А, тя се затваря тази зона скоро. А, ние... Чакай, в коя посока трябва ходим? Трябва ходим в... Да бе, знам, знам. А, намерих стълбичката. Намерих на стълбичка тук. А, хора, хора, хора. Чакай, чакай, като се покажа от другата страна. Не, не се издай. Той си тръгнах. Добре, ето. Опа, енемит. Оцелиха ме, естествено. UAV и Mortar Strike. Майка ви тъпа, защо? Искам да си взема шибания Q-Streak, защо не ми дава игра? Чакай, чакай, пуснат ни всички от Гулага. Да оглежи са. А, ти си на земята вече? Окей, идвам за другия да помогна, че... Би трябвало да е наблизо тук някъде. Сори, нещо не ми даваше да го... Да, не го виждах добре и... Оръжието ми се оказа със супер малко патрони. Аз имам UAV, тъй че пускаме. Ама затваря сезоната. Добре, хай. Дано. Пускам някакво supply UAV. Ей, да го използваме колкото да замина. У, взимай го, ако нямаш аз. Добре, дай тогава. О, найс, яко плейтове имаш тук. Buy Station пред нас. Та нямаме кинти, окей. Продължаваме, значи. А, два портабъл рейдара има тук вътре. Ето до тебе. А, плейтовете и тръгваме и заминавам. А, е тук Old Town. Дет съм аз.
Трябва да намерим някъде да скачим. Опа, намерих стълбичка, качвам се. И пред нас и вляво от нас ще има енемита. Сложиха бариера някаква. Намерих ги. Цела го. Свалихме го единия. Другия е на покрива до него. Да, крия се просто, защото се стреляха с тия отляво от нас. Хвърлям радарчето да видя дали ще помогне. Помогна. Окей, презареждам. А да, обаче първо тях ще ги изтиска за... А, не, глупости. Апа, единия кацна долу. Его е. Е, тука някъде. Маркирах го там, че го видях. Свалих го. А, обаче ще ревайвне си. Не, не. Той си слезна, само обаче го оцелих и си падна на деднат, нали? Подавам се тук да видя дали някой ще... Оп, там в далечината виждам тим. Свалих единия. А, шит, помогнах на грешния тим. Що? Все още са там на върха на сград. Не, не ми трябва много, много. Добре, трябва да чаржам. Качих се. Айде, 3, 2, 1, газ. Кое? А, Диджи 56, чет. Чух, че е от най-добрите оръжия в момента, да го взимам. Фак. Да, ще им метна кластърмай надолу, да се оправят с нея. Подарък ти за всички. И то, дето е долу. И мен ме цели. Да, уния от града. О, това ще е много зле. Слагам. Защо ме наеба така? За тебе, Филка, за тебе. Умрях. Найс. Перфекшн просто. Лайняната игра ми прекъсна плейтъпването и затова бях само с един плейт като дойдох. Не ми пусна парашута и затова умрях директно като дойдох. Тут... Аз не ти казах, че е зад тебе, ти го видя на време и почна да го стреляш. А, другия тим, той е гледал тебе. Да, като цяло много тъпо стана това с зоната. Еми, то Munition Box, пък лутването горе и въобще не гледах зоната, какво става. А тия долу под нас минаха през кластърмайна ми се пак, обаче нищо не им стана. Другия го виждах как бяга в гъста и пробвах да го снайперирам, но естествено в същото време някой ма цели от града. И не можах да му направя нищо. Беше голям кластърфък.
цяло добре сме се промъкнали до там, да има. Очаквах повече от себе си. Между другото, като си харесаш някое оръжие, можем да направим такова във Вондел някоя друга игра за левелъп на оръжие. Или за разнообразие просто. Еми, Wasp? Wasp ли е? Кво ли е? Бас би с батъл райфъла. Ах ти линк на сайтчето. Са? Сега, that's 100% a guy. Red Hot Ginger is 100% a guy. I've played this game enough. I've played this game enough to know. Hey, with me. I am Паднах в някакъв реактор, човек. Аз се опитах да се кача на тази част от него, дед висеше от крана. Миснах го това, паднах на ръба на стената му, мръднах се и паднах вътре в дупката. Искаш ли в резорта да отидем? Може да има нещо готино. Нагоре дясно на картата, да е в кръга хем. Подозирам, че това е такова Ленин резорт. Ама нали... Може да идем за ето скавенджер контракт на върха на сградата. Това беше тази гигантската сграда. На нея опас. Айде, скачам. Scavenger контракта предлагам да идем. Не знам защо е маркери на тази сграда. Един пред мене. Виждаш ли го, Фил? Той не е един сам. Тук при това кацам. Браво. Той избяга обаче и се хвърли през стената. Това съм аз. Ако им... оглеждай се обаче, енемите имаме доста. Не, имаме енемите. Оглеждай се за тях по-скоро. Еге. Долу лазят двамата. Виж ли? И на мене ми се пусна. Да, и на мене. Абсолютно. Също нещо стана една секунда след тебе просто. Викам, дай да идвам с тебе. И моят парашют не се пусна. Това е много забавно като остава. Окей, това беше забавно. Да, аз... Аз не мога да пикъп на някакъв найф от земята. И... Да, боже. И умрях, докато се опитвам да го пикъп над земята. Това беше... Да. Има шанс, да.
Виж сайта да ти пратих, ако искаш. В него гледам Metal Weapon и такой са. Е, и аз го видях. То е снайпер. Това е номер 36 чак в ранглистата. Бас Би, Батъл Райфула, Катето снайпера, DG-56 Assault Rifle, Wasp Swarm SMG, това са топ 4. Inhibitor е втория снайпер, като гледам. И всички останали не могат да ги гледам. Второто SMG е Striker. То ми прилича на Лахман SMG-то. Май просто ги преименуват всеки път, като пуснат новата игра. Handgun. Трябва го видя. Ама да, то не може по 5 наведнъж. Why the hell ме пуска без хора? Ай, гътнете са, бе, нещастници. Супер, издебнах го и свърши таймера пак. Баси, тъпата история. То warm-up за нищо не става. Ай, може да ходим на небостъргача, ако искаш. Супер, да, да има екшен. Само да не се разделяме много, много, нали, с тебе. И да не скоча пак прекалено рано, някъде 500-400 метра трябва да сме май. Окей, скачам. Е, тук се цело. Виждам. Взех LMG. Ти къде си? Надолу ли си пак? Окей. Ми, точно енемито е до мене. Браво, браво. Давай, че има. Идва, идва! Да, те нали са двама. Мамка му. Аз чувам стъпки, че се качва някой и си викам, това е Филип. И умирам с един патрон в гърба. Е, от самолета дойде от лес. Ама, да, трябваше да съм... Не знам какво трябваше. Май моя. Сериозно, беше. Започнах пръв да го стрелям и... Защо той печели? Боже, били това ще му съсипе.
Ето. О, кацна до тебе някой. Служи си един плейт. Вече имаш достатъчно кинти, ама... Браво, браво, ти водиш. Иди да ме реснеш, той бяга от тебе в момент. Къде съм? Окей, идвам при тебе. Браво, браво. Коя? Си добъл е добър асолт райфъл, окей, взимам го него. Има ли нещо за мен? Кинти малко. Браво се. Да. Беше май едно на едно файт, да, кой ще остане в играта. Е, по-друга го е изоставил. А, да, един я умря. Окей. Okay. Тук в... на плажа дали ще има неща? Някой ме стреля. А, фак. А, над нас! Видях и другия. Да. Подаваше му се главата. Тичам към него. А, нямам никакви патрони на асолт. Цъкнах го. Ти го свали. Лутвай, ако можеш. С приятелчето му. Къстъм болт. Тия, какво правиха тук? Окей, поне имаме плейтове вече. Мога да ти дам малко кинти и да вземеш армор бокс. Да. Ами... Муниш... Армор по-важен е според мен. Аз имам един добра админишнс тогава, ако ти искаш. Ако имаш и Assault Rifle, дропни малко на земята. Патрони. Моите нямам 0, имам 0 в момента. SMG, thanks. Виках, на плажа е интересно дали има. Взимам... Не бе, дай да се издаваш така. Бас, изкучния мап, сериозно. Тази сградичка ще влезем да видя какво има. Да, за...
Някой го е претършувал цялото вече. Да, и малко мозъчни клетки. А, чувам ми кашони. Portable Raider, че Medic. Кинти, кинти. Proxy Mine. Явим то Assault Rifle, МТЗ. МТЗ, къде е? 556 е номер 28 в от всички. Тъй, че няма го взимам. Да бе, да, only metal weapon. То дигаме XP от това, колкото повече време ги държим в ръцете си в Battle Royale. Да, е в тази сграда да ходим. Да, да. Тя, то е единственото тук е много. Ама са широко отворени вратите. Може да хвърля Portable Radar след малко, ако искаш. Кинти, кинти. Ние сме на контракт. Какъв контракт сме почнали, а? Опа! Чай, чуваш ли? Да, далеч са ми. Слезнаха обаче. Аз няма да мога да го... Да, но това оръжие, дето аз имам, не е свестно за long range. И виждам патроните как везнаха до тук, чак. Кой си взел, но да, да. Затова само метал оръжие, човек, в смисъл. Сталкър, да, на последните места е. От... Ти ли го щупи и тоя прозорец? Окей. Давай, ма. Ако искаш да идем ето на тази сграда, да ходим. Тук има малко кинти. Deployable buy station. Взимам го. Прахосах радара, ама викам да го взема. Да, карай с SMG или Assault Rifle, някой добър. Е, това KV Inhibitor е добър, аз ще го взема всъщност, че нямам. Второто ми беше Garbage. Имаше стълби отстрани на сградата. Ама не отваря вратата. Добре, айде поне. Не, скривам се все пак.
Оглеждам се набързо да видя дали нещо да се движи. Оп, ето един, друг каца до него отгоре. Ма съм много далеч. Те са се в зоната да му се не ви. Не, 200 метра е напълно постижим. Обаче бягат вече в другата сгра. Същите. 200... Чай, тя няма се затвори майна там. Обикновено към центъра някъде. И леко... Не, дай да видим, дай да видим. Всякато отбори следващия. Мога да хвърля един на байстейшън, ако искаш. Искаш ли байстейшън? UAV? Airstrike? Ма то си, все ще си стои тук. Те не изчезват. Иначе ако ни трябва да бягаме, тогава може да нямаме по време кога, къде да я хвърлим. А, някакъв Фил наблизо. Proximity чата, появи са Фил. Беше за малко само. А, тук има двама. Оцелих го единия. Асист? Взех асист? Мисля, че бяха двама, дето се дебнеха един друг. Как ме оцелва с Assault Rifle? Лайното нещастно, а моите патрони падат. Тая игра е толкова малумна, сериозно. Да, аз... Няма какво да ги правя. Ети ги всичките са на земята. Човек, аз го стреля с снайпер райфл и моите патрони са неточни. Той ме стреля с солт райфл. А, не, имам 9. Мерси. Да, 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 ма UAV, зали? А, Precision Airstrike? Той мисля, че е на земята по-скоро. Аз го взимам. Окей, значи сме на добро място, а? Другите ще се избиват на стадиона. Ние тук сме владетелите на вселената. Освен ако някой проклет снайперист с Assault Rifle не ме убие отново от 300 метра. Да, опа, ето виж ли го на покрива точно един има в момента. Двама са даже, да. Я? Спират тука? Не, защо слизаш? Качвай се бързо с това. Въжето, знаеш го къде е? Тичай за него. Идват с парашут двамата. Кацнаха на долната сгра и ме стрелят. Майка им газин. Ебана. Е, сега ще лапате помяри Airstrike-ове. Естествено, само го даунах. А, един изплува от водата, Филка. Двама са. Оцелих единия. Оцелих другия. Под нас точно. Окей, значи...
Да, дай да си пазим нашия терен. Аз минавам на SMG и Assault Rifle само. Нещо експирясало и затова издърнача. Не ни трябва маска, човек, на този терен. Аз имам маска в... Аз имам в сташа ми. По-скоро чакаме като почна да ни... Като някой като ни дойде, това ще е. Момента, чакай. Аз скочих. Чакай, ще се... Хванах се на въжето пак. Да го е. Не бе, няма зор да слизаме в момента. Няма зор да слизаме. Чакай да видя какво мога да байна. Аз имам маска. Портапо рейдар, човек. Това може да вземем. Нали? Чакай. Къде си ти? Ти скочи ли? Е, маняк си, сериозно. Дай им те да умрат там първо. Хвърлям порта по рейдара. Под нас, да. Идвам. Все още са вътре. Чуват те, човек, като говориш през цялото време. Изключил си си Proximity Chat, така ли? Значи те чуват и в играта. Его е вътре. Те са някакви ботове. Трябва да се оглеждаме. Опа, видяхаме. Чакай, слагам плейтове. Не мога да го изкача този стадион от никъде, май. Чакай, те се стрелят. Дай да се включим. Имаме три тима са живи. Еге. Какво стана? Не, интересен е мен какво ме уби. Не ми показва играта. Ми почнах и да стрелям един от тях двамата. И той презареждаше. И аз умрях, докато той презареждаше. Та ми беше интересно да разбера какво ме уби мен. Може би друг съотборника му, ама с какво и как щеше да е. Не, аз ти говоря за последните двама. Бяха на стадиона, на трибуната бяха леко нагоре, нали. Тебе май са убили тия двамата, дето ги видяхме преди това. Тъпичко беше. Какво стана накрая? Левълнах ли? MCR нещо? Искам никакви свата, искам оръжие да избера. Assault Rifle. MCW, Base Locked, естествено. Оф, баси букуците. Чакай, какво става?
Защо не ми пише как се отключва шибаното оръжие? Specific weapon in rotation. Не искам никакъв rotation. Ах, то това е много мизерно. Трябва да се надяваш аз да го довърша, като си го почна. То няма време в тая игра да се правят такива стъкмистики. Да, то дето е 1500 левел, нали? Е, гътнете се и двамата нещастници. Сериозно си? А някъде е тук в Old Town. Имаше някакви малки сградички май. И бяха високи, ако не бърка. О, не, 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 чакай. Е, това тук в съседството, дето е. В съседството. Всъщност не, това въобще не е какво си представях. No. Някой каца до мен. Det är jättemycket folk här. Vet. Bara så du vet. På det där huset. Du smäms. Jag har Alleli på det där huset. Okej, döda alla med Alleli. Och bygger din. Alleli. Alleli. Japp. De är där. Flöjta. Ta den där kille! Ta någon män på skor. Nej, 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 nej. Oh, putain quoi. Ils ont dépompé tout quoi. Très bouncy, mais c'était des dames une fois. Tout le bien avec là. Et allez vous rendre. Carrossible. Tu vois, c'est ça ton problème. C'est que papa dit. Ah, tu sais tout que tu aurais. А, ние сме на фавела и играем. Е, това е велико. Е, там един. Най, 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 най. Не можах да го довърш. А! Е, шибаната стена не се отваря. Някой кацна до нас. Сега ще му скоча. Барен, валла, връщам се обаче, че съм на плунка. Е, това ми е едно от любимите места в фавела между от...
Обичам го този мап. А, Most Wanted е близо до нас, виждаш ли? Ако искаш да идем да го пробваме. Или... Бомб дрон взех. Да пусна бомб дрона първо, искаш ли? А, не, чай, слезнах. Чувам ги как стъпват. Да. Не! Всъщност да, ти издаваш шумата. Да! Стоят. Аз не виждам нищо в тази чернилка, човек. Не, тук двама са, ще ги убием. Къде? Дай да се скрием, дец. Убих един. Чая да сканирам. А, ние си стоят там, тъй че сме окей. Убиха ме обаче. Ако можеш, скочи при мен да ме резнеш. Ми, да, обаче нямах никаква идея кой къде е. Просто нещо ме оцели с два патрона и ме уби. Беше доста добро даже, ма тия помярчета там в една сграда, човек. Трябваше да можем да ги убием. Те. Трябваше на входа да пусна бомб дрона ти да пазиш хода и може би нещо такова. Влага съм. Защо умрях? Защо умрях? Той не стреляше в мене. Аз затова гледам килкама после. Моя стреляше на половин метър в страни от мене и ме уби. Той е моя мерник, не е добър с това оръжие. Той е тотален гарбич. Ама той буквално стреляше в страни от мене и ме уби. Тега ще направим малка почивка после.
О, найс, сега съм пък записвал без звука от играта. Добре, че сме зле и нямаме победи днес. Ако искаш там да отидем. Окей. Okay. Ще имам мазля. Аз къде ни против? Фавелата, където... Изкочи? Да. Някакви други на съседните сгради отиват. Един кацна до тебе точно. Да, тук един ме... Един ме бие. На покрива ли беше? Къде беше? Да, нагоре на покрива. Ей, имаме една асистенция, още една ще ме трябва. Окей. Идвам пред тебе. И вече спечели, а? Е, да, бе. Ще падна ето тука. Да, на supply box. Играта ли е? Не е забила, поне при мене. Оцелих бъгната зона, не мога да се движи вече. Вау! Окей, измъкнах се без диск. Фак, това беше... Преги бихме тия два. О, вау! Джокъра. Аз ще го взема, обаче не дей да ми взема снайпера. Искам да намеря някой. Нито един от тия снайпери не е добър човек. Няма опасност. Добър. Няма никой. Ми да ходим да лутваме следващия. Дай, ще си намерим сигурно кой да праснем. Стигнем до това. Добре, айде. Или чупи прозорец. Да. А, лад, как се влез? Намерих стълба тук, от тази стълба. А, обаче то не е на покрив. А, долу при мен е. Тая помпа е... Е добра. Е ти е селф. Аз имам две добри оръжия. Искаш ли армор бокс, ето? Не, имам 15.
да вземаме последния. Да. Гледам, тя. Тук има стълбичка, крачим се. И отново на една покрива. Още един self revive. Дерихме ли го в крайна сметка? Ето е, бе. Ти си минал покрай нея. Чакай го пробваме този снайпер. О, той е добър снайпер. Self revive. Аз си имам един. Добре. Добре. Ready for action. Но то съм добър. Не може да ходим тук. Видях енемита, че се появиха на мап. Добре, чакай да пусна една ракета. Искам да намеря някой. Човек, това само ще издадеш и няма да оцелиш никой 100%. Оп! Някой прихвана за секунда, но много далеч май. Не, ти прихващаш каквото искаш с това нещо. Не, прихващам каквото. Щаш земя, сгради, каквото искаш. О! Е там. Е там прихвана някой. Ай, ще трябва още на ракета. Е, там на тая. Добре. Гледам през прозореца да видя какво ще оцелиш. Да видим. Ти накъде си ги пратил въобще? Е, там трябва да са. Доста далеч. О, disabled vehicle. Значи оцелих нещо. Fizzle out. Добре. Поне на или ми е толкова далече, че не ми го дисплейва даже на екрана. Добре. Давай да ходим. Къде ще ходим? Имаме много пари. Между другото. Buy Station. О, не, този е на открито, не. Може този долу където е. Не. Добре. Ай. What? Посока. А. А другото. Чакай къде? Го маркира. А. Добре. Ето там имаш енемите сега. Не ги виждам, къде си? Е, аз по тях стрелях. О, ето е шотгън, е много добър. Окей. Няма close range файтове в това на това. Да бе, да знаеш, ако го видиш. Ето ти. Аз имам нотък. О, тук има два снайпера. Wait, yeah. Victus и Signal. Victus с Explosive, а нотък ти имам. На Buy Station май няма никой, като гледам. А, той е на по-високо ли е? Вътре май е в сградата или може зад сградата? Може да отидем на това Redeploy Drone тук, където и с него да се изстреляме на там. Добре. Значи гледам с снайпера. Не видях хора. Влизам. Айде, взимам пак катето сега. Че, трябваше да съм с теб.
Пумпата ли си? Да. Май няма никой тук, защото аз пуснах радар. До един тон. Опа, един каца до нас, един каца до нас. Каца ли? И ме вижда. И ме оби. Майка ти насрана, лакер със. Да, там е всичко, само че на съседната сграда има някой. Добре, кацам отгоре тога. Не знам къде е, но има някой. Тивам да взема ново UAV. Оп! Байсте... Или... Не, не, взриви са някакъв еквипмент просто. А, добре. Ние сме тук на собствениците на Buy Station. Супер, цяло. В принцип, така. Аз имам 9K. Ще взема нещо... Оф, че ме е стресно. Взели си оръжията? UAV, но... А, виждаш. Той е някъде вътре, не знам къде. Там има някой. Някой каца при нас. Да, виждам го. Съседната сграда. Ето, маркирах ти. Браво е! Върших. Пърлям радарче. Онзи се още е там, където го знам. Той май е минал в другия гол. Как се качваме на тази сграда? Да шиба! Оп, някой идва. Его е на... Подава се, подава се и се на прозорците. Как няма да на се... На покрива ли? Не, на прозорците. На най-висок. Его е. Е, там трябва да има. Идва! Уби ли го? И още как, човек. Олеле, толкова. На съседната сграда има някой. Но съд да плака сигурно. О, фак, да, да стрелят. Двама са, двама са. Аз, двама са там. Къде си? Добре, влез тук при мен, влез тук при мен. Взех още едно UAV. Ще аз взема един радар. Къде е радара? Ае. Те на покрива ли бяха ти? Не, долу бяха някъде. На, на това на балкона. Обаче аз тук съм много открит, къде да отида? А при мен е вътре в сградата. Как се влиза вътре? При мен е, не знам. При мен е. Не знам как се влиза. Не е там входа да ти кажа. Да, знам, ама бях на открито няма. А, долу има някой. И двамата са долу. Знам, те скочиха. Маркирай ми ги да пробвам да отцепя. Долу бяха някъде. Да, да, скочиха от другата страна, явно имаха противници там. Ела при мен е пълза. Каца един при мен! Браво, убих го. Това е някакъв тотален идиот. Да, да, те адванса си още в тази сграда. Да, да, ела при мен. Добре, идвам. Откъде се качваш? От тази страна към е бокс. Видях. Добре, ама сега... Все още там един. Те са там вътре. На втория етаж са. Видях един да минава. През процепа. То се затваря зоната. Ще се затвори и за тях първо. А, между другото...
Виждаш ли зелен лазер от моето оръжие? Не те виждам ти къде си. Еми, гледам към тяхната сграда. Виждаш ли зелен лазер? Не, няма лазер. А, оп, някой... Някой от високо ме гледаш? А, до нас един. Оп, на бай стейшена. На бай стейшена. Окей. Съм наебан. Той си съмън на приятелчето, те очаква. Някой ме оцели през стената. А. Аз съм тук долу. До нас има обаче два тима, Филка. Мен ме стрелят от всички посоки. Ако искаш ела тук в тая другата сграда. Не мога да мръдна, Всички посоки ма знаят, че съм тук. Един го убих. Е, втори! Оп! Що съм, но и умирам. А защо? Аз имам self revive. Добре. Въпросът е защо не ми дава сложа плейт. Гъстът е интерупто. Ах ти насран, той е паднал във водата. Аз няма да живем. Гъстът е интерупто. Да, 100 хиляди пъти ме преба. Това е много педера. Той умря ли? Не, от другата страна на реката минава. Е, оттам някъде ще ти дойде. Не знам дали ти показах. Е, оттам някъде. Не. Отляво трябва да ти. Ясно, не го виждам. Погледнах 3-4 пъти на това. Оп, дясно един. Да, и от дясно, и отзад. Няма смисъл. Си правя труда на отворено поле, естествено. Баси тъпия ендзон. Ей, може и по-добре, не знам как. Да, той се кашира в... Бях на добра позиция, дева, обаче изведнъж се оказах от три посоки, че ме гледат тая къщичка, където бях. И където и да отидам, някой ми сваляше приятел. Това, дето те уби, май ще умре. Дано. О, иначе това кило с снайпера, дед го направих, ще е хайлайт, ще го направим. Без да искам с снайпера, го убих през такова... През едно платно. Не го виждах, нали? Да. Хванах го как хор, скача с парашута и го траквах. И към фак, загубих го, дай да стрелям все пак. Бум! И то беше хедшот, човек. И го убих направо. Сигурно свети като, нали знаеш, като зумнеш и свети от другата страна. То трябва да ми има светлина. Най-вероятно свети, другия вариант е да видя откъде го стреля. И тази светлина минава през дърветата явно. Е, може би. Тях не ги виждам през дърветата. Те колко са? Три отпора, четирима души. Той е сам, че значи, тези двамата дете се стрелят според мен са сами, другите двама са някъде каширани.
То добре се кашира. А тя и зоната даже ще бъде в с него полза. Ако другите два отбора се избият. Те взеха колата. Не си толкова добър човек, защо си не паратурни? Ауа, то ги смаза. О, вау. Те я с колата спечелиха. Той стоя на едно място. Оп, май кръшна играта. Чуваш ли ме? Да. Да, хорошо. Окей, так му започивка малко. Ти кши, че ставаш, нали? Да. Не ми се цъка вече. Окей. Хубава почивка там. Вие какво правихте на кафето? Говорихме си, видяхме се в Дамол. И си говорихме.